Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Четвъртък е, знаете, че всеки четвъртък тук е срещу на културата. Показваме хората, които се работят за културата, за културния облик на града, тези, които имат принос в изграждането на Пловдив като такъв. Тъй като предстоят и коледни празници, реших този път да поканя хора, които имат така по-различен поглед и по-обстоен поглед върху културата в Пловдив. Предполагам, че няма да съжалявате, ако останете следващия един час с нас. Затова няма да губя излишно време, ще ви ги представя. Мариана Китипова, която е PR или връзка с обществеността в Градската художествена галерия Пловдив. Ваня Трингова, за нея малко да се каже само куратор, журналист, сценарист, PR и какво ли още не. Всички, които следят културата в Пловдив, знаят, че тя е куратор и на изложба Пловдив 2019. А за цвят сме поканили Христо Бузуков, един вече не толкова млад, утвърден пловдивски автор, който реши да остане и да твори повече време в Пловдив, направи няколко великолепни изложби, направи една благотворителна изложба, повода по който да го поканим, тъй като Христо е един от малкото хора, които разбират, че трябва да се работи с каузи, не само да се продават картини с благотворителна цел, но има и други по-специални каузи, които самия Христо се обърна тази година, за което му прави чест. И ако всички повече от художниците последват примера на Христо, смятам, че всеки един от художниците в Пловдив може да намери собствената си кауза. Дами, здравейте! Здравей, Христо, и ти! Изключително ми е приятно, че срещаме много често на терен. Време беше и ви да ни гостувате тук в моето така втори дом, както се казва, да поговорим за културата, за всичко това, което се случва в нашия любим град, тъй като вие двете дами, пък Христо вече от другата страна на бариерата, така сте вътре в самия културен живот, във всичко това, което случва в града, имате наистина много така обстоен поглед, птичи поглед върху нещата, които се случват в културата, така че освен, че ще поговорим този един час за какво се случи в галерите последната тази година, ще ви помоля да идвате по-често, защото събитията, които се случват в галерите, които вие по някакъв начин менажирате, управлявате, куратори, пиари и какво ли още не, вие сте лицата на пловдивската култура и по някакъв път хората познават повече вас, дори отколкото творците, така че вашата специална мисия на двете е много по-специална. Мариана, да почнем първо с тебе. Каква беше годината за Градска художествена галерия? Да кажем нещо за новата сграда, там като ли по-малко събития се случат или поне с такова впечатление да се оставям. Какъв е акцента на годината за и за двете галерии, пък Ваня? Аз искам обаче веднага да уточня нещо, защото галерии в множествено число споменаваш. Значи галерията е една, Градска художествена галерия Пловдив, тя е разположена в 9 сгради и това не всеки пловдивчанин го знае, даже не съм сигурна дали и управляващите го знаят в града. 9 сгради, няма да ги изброявам сега. Аз и Ваня всъщност работим в една и съща институция. Ваня е куратор на изложбена зала 2019 на улица Гладстон. Пък аз, така да се каже, координирам графика за всички сгради, освен че информирам медиите и обществеността за предстоящи и вече отминали изложби. А и ги отразяваш, не само информираш. Ти си там на събитието, на местото и благодарение после на тебе, защото знаеш, че някой път имам някои изложби в един и същи ден и благодарение пък ние на тебе успяваме да разберем какво се е случило, да черпим информация, да може да се публикува адекватно там, където трябва. Да кажеш нещо да с това уточнение повече за... Да, постоянната експозиция на улица Съборна 14А, реставрираната красива вече 4-етажна сграда. Тя е постоянна експозиция, така е и името, защото всъщност в нея е представено българско изобразително изкуство и малко японско. По-скоро от 70-те години на 19 век до наши дни в хронологичен ред. Няколко години беше подложена голяма реставрация. Всъщност там събития няма в смисъла, в който това се случва в 2019 или в галерия Капана, или в залите за временни експозиции на главната улица Княз Александър. Тя е за първи, да? Да. Или в сутерената голяма хубава зала на мексиканско изкуство експозицията в Стария град. На практика в тези 4 сгради или салони, да го кажем, за временни изложби, там се провеждат текущите изложби, там гостуват автори като Христо Бузуков и други талантливи негови колеги. Докато в постоянната експозиция има една зала на първото ниво, тъй наречената зала 1, в която само там има изложби, които се сменят през няколко месеца. В момента там могат да се видят 13 доста интересни и ценни произведения от частната колекция Люнион, на галерия Люнион.
те имат изключително богата лична колекция, на известни наши автори. Тя продължава до 17 януари. Произведения са няколко само. Там не се правят откривания в същинския класически смисъл, но там могат да влязат само хората, с които купят билет, за да разгледат цялата експозиция. И понякога в годината един или два пъти има, да кажем, музикално събитие някакво, но всички останали изложбени събития са в другите ни салони. И аз вече миналата година казвам за 23-та, защото почти на 3/4 е готов графика за следващата година. Има голям интерес от страна на автори, организации, неправителствени такива сдружения към организиране на изложби, особено в зала 2019, като най-голям представителен салон е в галерия Капана. Ще си позволя на ти. Ти си чест гост на нашите откривания. Знаеш, че правим по 4-5 поне откривания всеки месец, защото има много зали. 23-та започна с много хубави изложби, с изложбата от ателието, т.е. директно непоказвани картини на Кольо Мишев, на главната беше тази изложба в много далечния месец, януари-февруари. Последва отворено на Кънчо Касабов. Кънчо Касабов е сценограф, преди всичко като образование, но през последните години се изявява като графичен дизайнер. Той представи графична изложба, всъщност дигитална графика. Той е и преподавател в сценични кадри. А тази година, както между прочим напоследък, през последните 2-3 години, голямо изобилие от много и хубави фотографски изложби. Има някакво много така силно бум. Някакъв ренесанс на фотографите, които обичат вече да показват собствените картини. Да, и показват наистина сериозни и хубави неща. Даже и нашата галерия направи свой собствен проект. Тази година в галерия Капана беше показана фотографията сега Пловдив 2023. Там се представиха творби на 23-ма пловдивски известни фотографи. Някои вече не живеят в Пловдив, но са свързани с Пловдив. Куратор е Моника Роменска. Това е поредицата ни от изложби и проекти на Градската галерия. През годините беше направена графиката сега, 20-та, ако се не лъжа, или 21-та. Живописта сега, скулптурата сега, която беше миналата година. Значи участниците казаха, че такава изложба... Участниците скулптори казаха, че те не си спомнят някога в Пловдив да е правена тематична скулптурна изложба. Всъщност тематична за този вид изкуство. Само скулптура не си спомнят. Минко Михайлов, който ни представи... Марокко. И докара и мароканската посланичка беше наскоро, да. Въпреки на самото откриване, мисля, че нямаше ли повещ там. Не, тази изложба, която той сега показа, беше по друг повод. При нас тази изложба беше април, която той показа. Марокко, вдъхновение от цветове. Националната фотографска академия Янка Кюркчева показа на двата етажа на главната великолепни изложби. Едната с 13 наградени автори от... Аз не съм толкова много запозната с организациите, които дават наградите, но да кажем, те са защитили своите отличия по FIAP. Това е, предполагам, Международната фотографска зала, която дава награди, дава и значки, да, и са категории. Да, и те се степенуват там. Силна изложба, даже на Владимир Карамазов, актьора, имаше произведение. На втория етаж имаше и самостоятелна. Много силна тази година, много силен беше фестивала, който прави доцент Лотлиев. Международните фотографски срещи, особено в Капана. Мисля, че аз толкова много публика на едно място, много рядко виждам. Истински фурор предизвика фотографската изложба на, да кажем, иконичния фотограф на Турция, на Истанбул, покоен вече, Ара Гюлер. С участие много сериозно на дипломати от турска страна. Силна изложба. На втория етаж беше представена много-много интересна изложба, доста по-различна, на един
датски фотограф Якоб Ауе Собол, който не стига, че е изпътувал целия свят и бил къде ли не, ми е живял къде ли не. Той просто се заселва на много странни места, Сибир, Исландия, Малайзия и така нататък. Снима емоции, хора. Това са двамата, както ги наричат в фотографските среди, магнум фотографи, защото са работили с тази световно известна ателие, компания, която представя фотографии на ниво. Мариана, ако искаш почини малко, малко да стигнем до тук, да включим и Ваня и Христо в разговора. Ваня, ти имаш пък така честа, късмета, удоволство, пък и си го заслужила с работа, която твориш в този град, пък да бъдеш куратор на едно от вече най-емблематичните места в Пловдив, галерия 2019. Всичко това, което спомена Мариана, което се преекспонира и в другите галерии, естествено, хората, които посещават изложбите, знаят, че тази изложба също е част от Градската художествена галерия, но при тебе се случват най-хубавите неща, като че ли имаш така привилегията да се допираш до тези проекти и творци, които са най-доброто. Ами така е, наистина, защото това, както каза Мариана, е най-представителната сграда за града и много хора, които идват от други градове, са казвали, че и в България това е една от най-хубавите съвременни сгради за изложби, изложбени пространства. И затова при нас наистина се случат много хубави, така висока класа и изложби, самостоятелни, сборни, групови и така нататък. Като започнахме тази година с представянето пак и ние на една колекция на галерия Люнион. Те представиха своята колекция на Димитър Шопов, те наречения Гавазов. Те гостуваха при нас в началото на 23-та година. Наистина той е много интересен млад автор. Така доста нестандартни решения взима за своите творби и изложбата беше посрещната с много голям интерес. След това е традиционната пролетна изложба на Дружеството на пловдивските художници, защото ние продължаваме да работим с тях. Те правят своите... Всъщност, те имат традиционно пролетна, коледна и 15 по 5, които са в нашето пространство, независимо от това, че вече разполагат със собствена зала на цар Борис III, която е... Те са несравними нещата. Едното е място за срещи, за... по-такъв скромен интимен кръг от хора, докато тук вече тук е по-представително, защото наистина сега в тази последна коледна изложба, която в момента тече и на която се раздадаха тяхните годишни награди, има над 120 автора, които в момента присъстват в нашето пространство и слава на Господ, че имаме такова голямо пространство, за да можем да ги поберем всичките, защото наистина те се... Разрасва се дружеството сега за... Така, да не влизаме в детайли по тази тема. Та, след това, след тяхната изложба, беше голямата юбилейна изложба на Вълчан Петров. Много хубава изложба. Той е... Душата ми в храма. Душата ми в храма. За него какво да говоря, освен само суперлативи. То не е само аз, да е жив и здрав. Отбеляза своята 75-та годишнина. Имах честта и удоволствието да направя и филм за него по този повод с Влади Севов и Христофор Балабанов. Направихме един кратък филм за него като реверанс и изразихме нашето уважение и почет към самия автор-творец. Това за годишната, 75 годишната ли? Да, той беше излъчен в кино Лъки Синема, мисля, че на 20-ти, точно когато му беше рождения ден, на 20 май. Филмът е леко, не леко, ми си е направо ретроспективен, защото в него бяхме използвали мои кадри от предишни интервюта и филми, които съм снимала за него от преди 15 години. Влади Севов също, докато работеше в друга телевизия, беше правил интервюта. Беше една така компилация с ретроспекция от 15 години. Ден днешен гостувахме в неговото ателие в Марково. Та това е за филма. Бабе Алчан беше щастлив и доволен, да е жив и здрав. От сърце му го желая. След това, след Вълчан Петров, имахме една старозагорска изложба, т.е. на старозагорски автор Валентин Дончевски. Много интересен също, много съвременен, мащабен, много мащабен. Да, той самия е изключително интересен като творец, защото той и композира, и пее, и пише стихови. Той е просто всички... Член на Съюза на писателите, издава стихосбирки. Много е талантлив човек, много е интересен, харизматичен, готин, общува се много лесно и добре с него.
Прекрасен човек. Беше юбилейна, всъщност, нали така? Юбилейна му беше, ами... годишнината му. Не мисля, че беше. Беше отлагана. Тя и на Николай Няголов май беше юбилейна. Да, на Ники Няголов също отбеляза своя 60 годишен юбилей тук при нас. Това беше миналия месец. Също много хубава изложба. По пъти се наричаше, пак с ретроспективен характер. От 80-те години та до днес неща, които той представи. Различни стилове, различни търсения. Беше много интересно също. След... Всъщност, аз по хронология исках да ги карам. След Валентин Дончевски, юли месец, беше Юлиан Табаков. Искам да му честита имения ден днес, макар че той едва ли гледа Пловдивска обществена телевизия, но днес е Света Юлиана. Тега ти антирекламата, която ти направиш. Има... Качат предаването в YouTube и ще опратиш линка, като кажеш, ето, гледай телевизията. Юлиан Табаков, честит! Имен ден, бъди жив и здрав от нашия колектив, защото той е изключителен човек, изключително талантлив, много харизматичен, много готин, впечатляващ и той има най-разнопосочни таланти също. Така, да не се отплесвам. След това беше кураторския проект на Костадин Отонов, Зала 1, която беше поканил... Банка за съвременно изкуство ли? Банка за съвременно изкуство, да, дълго заглавие имаше тази изложба. Беше поканил така интересни имена. След това подреди своя изложба плакати, с която отбеляза 75 годишния си юбилей с цялостна ретроспекция. Също още най-блематично име в Пловдив, Костадин Отонов. Да, след това беше на Христо Жеков кураторския проект 15 по 5. За Ники Няголов по пътя споменах. И за декемврийската изложба също споменах, на Дружеството на пловдивските художници, коледната изложба. Дами, това е за тази година. Дами, преди да включа Христо в нашия разговор, как ви въздейства всичко това на вас? Много изкуство около вас. Тоест, как определяте мярката да направите ваш мироглед на това, което виждате? Защото в един момент сте заобиколени от толкова много автори, неща, имате и други неща, работи, които вършите. Как успявате да оцените вашия вътрешен мироглед на всичко това, което се случва във вашите галерии? Човек става все по-претенциозен, бих казала. Ако преди да започна работа в градската художествена галерия, въпреки че съм съпруга на художник и имам някакво отношение към изобразителното изкуство, съм имала определени вкусове или представи. Когато живееш сред толкова много автори, творци, картини, може и така, може и по друг начин. Виждаш неща, които не си предполагал, че може един творец да направи или на някого въобще да му хрумне. И ставаш все по-претенциозен и искаш и казваш, ама ние вече това сме довиждали. Искаш и повече да надграждаш. Повече, да. Значи при мен моята биография, така да го нарека, е свързана с изобразителното изкуство от дете, защото съм рисувала като малка, била съм на уроци при Минчо Панайотов, при Джовани Поповски, светла му памет. След това съм кандидатствала в художествена академия неуспешно, но това ми е изградило вкуса и интереса към изобразителното изкуство като цяло. След това така се стекаха обстоятелствата в живота ми, че нямах чак толкова много пряк допир, но пък познавам изключително много талантливи пловдивски художници, с които имам дългогодишни приятелски взаимоотношения, контакти, правила съм филми за тях, общувам се с тях почти ежедневно и това изгражда вкус. Всичко това изгражда вкус и всичко това благодаря на обстоятелствата, че съм част от екипа на Градска художествена галерия Пловдив, защото за мен това е чест. А защо не рисуваш? Рисувам си вкъщи. Ама рисувам си вкъщи. Първи път чувам тази част от... Да, това е част. Виждал ли си някакви картини на Ваня? Сега преди два дена видях случайно, ама си мълча. Супер сега. Ай си мълча, аз мислиш, че от уважение към Ваня. Не, аз си мълча. А добре, има ли някаква и обратна страна на нещата? Познавайки ги много близко тези автори, виждате и като всеки човек, че те имат и някакви тук различни качества от творчеството, което имат. Дали някой път ви влияе към отношението към тях? Защото ги виждате светлина, в които обикновеният зрител или почитател на изкуството не ги вижда. Вие ги виждате в по-такъв интимен, да, по-пряк. Да, точно така. Благодаря за въпроса, както се казва в повечето студия. Наистина разделяме човека от твореца. Това са две отделни планети. Имам непрекъснато, пак казвам, контакти с творци от различни възрастови групи и творчески направления и посоки.
Първо, че те са много различни. Имат едно свързващо ги звено, което е таланта и желанието да творят. Но иначе като характери имат своите особености и характеристики различни. Има такива хора, които наистина се с много чепат характер, но са брилянтни творци. Така че никога не свързвам човека и художника в едно цяло. Отделно е. Това е много интересно. Христо, да те включим сега и тебе. Както казах, вече не толкова млад автор, защото направи такива хубави хубави години, пък утвърден, защото реши да, че по-голямата част от времето си ще го прикараш в Пловдив, ще се твориш тук. Повечето от хората, които не знаеха за тебе, включително и аз, това е може би моят минус, ти направи една страхотна изложба 2020 година, в която ние бяхме те поканили, беше отразена от не само от нашата медия, от всички медии в Пловдив. Ние, вие, те, Христо, Б на 10. Там ти се сгоди по един нетрадиционен начин, направи един фурор, както се казва. Кажи нещо, как беше тази година за теб? Не, да се върна първо към тази изложба. Така, държи ли пръстен още? Така, държи ли семейното щастие пръстена, който беше скрит и заробен в изкуството? Това за пръстен трябва да се обадите, деца, викам, така и държи пръстена. Е, ти как го чувстваш? Ти как чувстваш? Пръстен е много хубаво нещо, ако знаеш какво прави кръга. Оттам нататък може да си говори много неща за пръстена и за живота. Ама сега викам да си говорим за изкуството. За изкуство. Ами то пак е част от изкуството. Ти за изкуството реши да се сгодиш. Точно, защото продължавам тематиката с пръстена и цялото нещо. Като цяло се върнах се в България, тъй като тръгнах да правя една голяма картина с жени, тръгнах да сравнявам жените в Холандия, Германия и по принцип ми дойде на къла, че сега няма как да пропуснеш българките като цяло. И като се върнах, така стана с течение на обстоятелството лято, като се върнах, трябваше да се видя с Джей и да се видим тук, да изкараме малко лятото цялото заедно, но така се получи цялото нещо и по принцип реших, че тук са по-хубави жените. То това е сложното нещо, където много на моменти, като сега тематиката та дърпа, сега оставаш тук заради цялото прочване. Това означава ли, че при теб ти идва в повече емоцията и музата от това да твориш? Тоест, хубавите жените те кара да бъдеш по-полутворен автор. Да си довърша проекта, са каза. Сега не може ти, как се казва, модел или музата ли ти, как го... Да. Музата сега не може да си я избираш, нали така? В смисъл, тя идва сама, да. В името на изкуството. Затова се озовах в Пловдив, затова по принцип съм тук и рисувам, даже рисувам над едната галерия капан си заеха ти и двата ми. Много приятно и това е много приятно, аз зашегувам цялото нещо, беше съвсем случайно, защото имах една седмица, където се чудих какво да правят, беше първата обява и беше заради снимката и то снимката от среща лампичките. Лампичките много ми напомнят на Айнховен, по принцип заради светлините, където е осветлен целият град и като си свикнал с осветлението, по принцип това им беше цялото нещо заради лампичките. Деца, вика не, че мога кажем, че заради жените. Тоест, капа на е малки Айнховен, така може да го наречем. Да. Добре, тази година прочетох, видях, после пък и се усетих чрез YouTube, защото все пак новите форми и средства така припомнят някои неща за твоята изложба, която Ваня имаше така удоволствието и честта да открие твоя изложба. 36 платна рисувани в Айнховен. Припомни малко за тази изложба Space Transit. Да, за тези платна, които тя малко и се забави, доколко спомням. Не, миналата година се бяха запали, тук тези това беше Space Transit, аз това се шукам, че ходих до космоса и се върнах много бърже. Сега това беше втория път, като се научил как се ходи, става по-лесно, се казва. Това беше супер изложба, аз съм много доволен от галерия артистика и цялото нещо март месец, където се случи. Дори с женички ги подготвям и смисъл цялата изложба, те са за 8 март, при тях ще ги покажа цялата тематика. До година. До година за 8 март. Все пак жени, предполагам, че така е културно за 8 март, за деня на жената се покажат. При тях направих това с Space Transit, където мисля, че се получи много добре, защото те бяха правени с цяло нещата за самото пространство и цялото нещо беше мислено за там и там бяха 20 колко работи, 27 работи бяха от Холандия, 10 работи бяха, тук ги бях правил и точно това за мен по принцип, защото има разлика дали в Германия или в Холандия или някакви други по света рисуваш ли в Пловдив, по принцип сега аз така си го чувствам, но има разлика, където за момента аз от мое лично мнение мога кажа, че в момента тук ми харесва повече да рисувам. Може би се завържаш повече тук. Защото те са навързани нещата, не, сега, то не е избор по принцип, къде или такова, където дори в Холандия, майче миналото година, те ти обясня, дори с тези галерии, където работят там, смисъл, те първа
питате първо точно това нещо, не ти ще живееш ли тук за постоянно, не ще нямат, нямат такова, за какво да работя с теб, че аз като си тръгна утре, други ден, не, как да ви обясня, не, там става въпрос за пресия, не върви ти да влагаш някой без да има възвръщаемост при положение, че знаеш, че може да си тръгнеш примерно. Това с мястото лично за мен, за момента мога да си позволя да си избирам мястото, мястото в Пловдив точно за момента, тъй като стоя между две от най-страхотните деца, вика и галеристи и хора, които занимават с изкуство в Пловдив. Мисля, че Пловдив е нещо страхотно за момента за изкуство и те всичките хора и това къде се случва, мисля, че е нещо невероятно, но това си лично мое мнение сега. Аз пак го гледам цялото случващо нещо от 2-3 месеца, където те всичките неща, където те говорят са наистина. Не, пътувал съм, където съм на едно страхотно ниво, където по принцип можеш и без да се налага да обикаляш целия свят, да го видиш това нещо, където по принцип лично за мен, ти минах, дето се казва, но ти като сравниш Айнховен или Амстердам или Германия с Капан или с то това е идеята на цялото Пловдив 2019, ако не се бърка, не да се сравняваш, а по принцип да стане повече или се бърка, но ако разбирам горе-долу за какво става въпрос, но лично за мен ми харесва тук повече и не си на Пловдив това, къде се шегувам, защото мен е път с пет страни, точно това обяснях. Аз разделям публиката, тъй като публиката в Европа по принцип е с едно мислене, в България за друго мислене, но тъпо звучи, но по принцип щеш, не щеш, ти ги разделяш. Където по принцип не трябва да се случва това нещо. Затова ти където ме питаш дали Капана е Айнховен или Амстердам, по принцип ние го правим, не сравнението. Не, защото когато бях в твоята, макар и случайно да, в твоето място за творение, така като погледнах, Капана ми изглежда доста по-видиш, да, защото е отгоре така и се поставя на твое място като творец, който може, гледайки само Капана, успокоявайки си, мислейки, мечтайки си, принасяйки си в някакви други пространства и това те мотивира да рисуваш. Да, да. Аз затова казах, че Капана е малки айхове. Защото мислих бая време, защото и отсрещката си и типето и всичко това е нещо, по принцип вдъхновява и готино цялото нещо, където, нали, за да сминал не, нали, модерното и онова, където беше жестока гледката и се случиха тези страхотните картини, нали, март месец, където ги видяхте. По принцип, може би и по-хубаво да стане, затова съм тук, където мисля, че Пловдив е нещо страхотно. А това на хората ли се дължи? Да, да. Аз си го обяснявам, те са от много фактори. Може би някаква енергия има тук в нашия град. Не, нали, аз защото също... Ти да изкор някакво учение. Да, да, от Пловдив съм си, аз винаги се шугувам по принцип. Ето много тъпо звучи, майна е най-истинска. Майна се връща в майната там. Той е много свещен. Се връща на майната си. Не, майната там. Той е много свещен. Да, не, това са... Това, не, аз го казвам, защото ти попитя това цялото нещо с Капана и с... Нали, с то, аз така ги свързвам, нали, Капана и изкуството и не, това е цялата идеята. Мисля, че е нещо страхотно. После ще питаме за... 18 плюс за перформанса и за благотворителната изложба. Само да една препратка към Ваня, като спомена Христо за тези портрети за жените. Вие, нали, и вие в вашата галерия правихте някакви, покрай женския празник някаква имаше изложба пак с на женския празник ли или не? Нещо около 8 март не правихте ли вие? Дружеството, това е коледната изложба. Ох, коледната, т.е. великденската изложба Цветове. А ти говориш за другата, която е по случай 8 март. 8 март, която е, да. Те я правят в Общинския съвет Галерия Пловдив. Залата на Общинския съвет Галерия Пловдив. Не е при нас. Спомня, че нещо имаше и при тях. Жените, да. Добре, Мариана, стигнахме до датския художник, той не е художник, датския фотограф. Ами стига толкова с фотографии, има много още. Може да кажем, темата Япония фигурираше. Икебана в картини? Не, да. В момента има, но... беше при вас беше? Да, да, при нас е, но искам да кажа за японската фотографска изложба, затова исках да приключа с фотографията чрез темата Япония. Борислав Илиев е един много интересен човек, който по принцип не се занимава с изкуство. Даже е програмист. Обаче запален пътешественик и той и фотограф. И всъщност огромната му страст житейска и според мен той е обсебен от Япония. Втора година при нас прави изложба, посветена на Япония. Фотографиите му са отпечатани върху ръчна японска хартия, лаши, така наречена. Самата тя е обявена от ЮНЕСКО за нематериално културно наследство. Тази година той показа в галерия Капана поклоннически маршрут от 88 старинни храма на остров Шикоко. Миналата година беше под друга тема, но пак свързана с обряди.
Но да оставим, както казвам, фотографията. За мен лично 23-та ще бъде запомняща се с едно, според мен, откритие за много художници и което е по-интересно за много специалисти. За публиката, пък и за по-широк кръг специалисти беше открит, според мен, Васил Чакъров-Чак, един покоен художник от Самоков. Абсолютно приживе, може да се каже, че не знам дали има продал, да е продал и 2-3 картини. Той е правил и масло, и акварел, и има и карикатури и така нататък. Негов изследовател е Ружа Манинска, покойната вече изкуствоведка. И чест прави на сина му, Росен Чакъров, че решава да покаже на света, т.е. на българската публика, забравеният и изобщо много малко известен свой баща като творец. За мен тази изложба беше изключително силна. Акварелите на Тиха земя, се казваше изложбата, акварелите на Васил Чакъров в Капана. Просто гледах възхитените погледи на специалисти, художници, които рисуват акварел, Димитър Воденичаров, например, който беше поразен от... Никога не беше чувал и не беше виждал такъв тип. Те са едни малко по-тъмни акварели. Разбира се, малко по-смесена техника, както и познавачите казват. Но това беше много за мен любопитно. Впрочем, Димитър Воденичаров и Васил Маргаритов, те обичат двамата да правят съвместни изложби. Направих една чудесна изложба тази година през септември на главната. И сред юбилярите пък да не забравим и Здравко Йончев, който отбелязва... 85 години беше тук наш гост, страхотен човек, аз не го познавах, дойде тук и направих... На главната беше, да, изложбата. 85 години, да. Много голям успех. Помислих си, като идвах насам, че добре приключваме годината с изключително очарователната изложба, с още по-очарователното заглавие, подходящо за финал, Dolce Farniente на Янко Ненов, нали, сладостта от безгрижието на главната улица. Тя е до края на годината. Все още може да се види. Хубаво е всички така да могат да приключат годината със сладостта от безгрижието. Да, и с неговите прекрасни акварели, които са... Те, да, рисунки, не, да. Не могат да се обяснят, трябва да се видят просто, да, задължително, защото са очарователни, това е думата. Да. Аз не знам дали не е подходящо да кажем и как ще работи галерията по празници. Да, кажете, няма, да, всичко може да кажете. Да. Да, добре да се каже, че и екипа на Градско художествена галерия Пловдив ще почива по Коледа. Всъщност изложбените пространства и постоянните, и временните изложби ще бъдат отворени за посетители на 23-ти в събота. След това на 28-ми, на 29-ти и 30-ти. Ага. Да. Коледният цикъл там, 24-ти, 27-ми почиваме, на 31-ви и 1-ви също почиваме. Значи, който иска да се зареди с емоции, които са на изкуството, и да купи и да подари някакъв, да, подарък на любимия или любимата, тези дни може да се съобрази с тях, има варианти за, да, това нещо. Добре, а Родопа в изкуството, където... Родопа в изкуството, да. Петър Пиронков. Тя е в галерия Капана, открихме на 12 декември. Петър Пиронков е организатора на тази изложба, но всъщност куратор е отново Ружа Маринска. Тя се е занимала с тази изложба преди доста години, с тази колекция по-точно. Мисля, че тя е направила селекцията. Показвана е само в Смолен, в самата галерия, нали, в Смолен. Сега гостува в Пловдив. Изключително интересна изложба с утвърдени български имена от 30-те години до там средата на 80-те. Нали, Давид Перец, Златю Бояджиев, няма нужда да изборявам. Дешко Зънов, да. Да. Който искате... Нашата петорка пловдивската, нали, Христо Стефанов, Енчо Пиронков, Слона... И най-любопитното е, че те присъстват с по-специфични техни произведения. Не, так, не тези, които тези... видиш далеч, да кажеш, това е Пиронков, да, или това е Слона, или, да, това е Дикиров. Някой можеш да, така, да се досетиш, обаче за по-сигурно, че те ще ти кетва.
Да, така че много хубава изложба. Тя продължава до 9 януари. Всъщност може да се види още малко след това. Тя се струва, между другото. Да. Не, че другите не си струват, но тази наистина има впечатляващи такива творби, които вече разбрах... около 60 или 80 деца от ученици от художествената гимназия видяха през последните 2-3 дни. Това е хубаво. Нека да ги организира някой да може да гледа. Ицо, да се върнем към благотворителност, там за десерт на края, защото наистина това, което направи ти, е страхотно. Тази изложба, която направи с 6 женски фигури, плюс перформанса на живо, видяхме как ти твориш върху едно така... Девойче. Девойче, ще да кажа, върху едно прекрасно женско тяло, но колко е прекрасно, всеки може да го види по-различно, че зависи какъв диоптер ще е сложил. Така че, кажи повече за За дивойката или за рисунка? Не, за рисунката, получи така способ това да направите като блага. Аз питам, защото аз се притисних, аз съм честен и се притисних. Ти се притисни, не, не ти ли чеш да се притисни? Притисних се и то, защото сега едно е начастно да го прави, сега друго е пред хората. Добре, идеята откъде ти даде? От там да почнем, от къде е заеса на тази идея? Цялото нещо, идеята, цялото нещо... Реших да се върна точно поради тази причина, където тръгнах с голямата картина с жените. Се върнах към рисунката, където рисунката по принцип не съм пипал. От преди 10 години последно бях правил една изложба в университета. Рисунки, една цяла стена на принципа на модулен принцип. Там те беше много интересно и наистина там бях написал там и мои си неща за рисунката. Мисля, че до там бях приключил с рисунката, защото взеха да колегите да рисуват като мен, ми се бяха накарали деца, викат, бях спрял рисунката. И след горе-долу от 10 години изглежда, че то от само себе си дойде да се върна към рисунката, където рисунката е много важно нещо пък. И тръгнах да го изследвам. Момичето това, където беше, където го видя на видеото, където е на огледалото, но и то по принцип накрая го избирах, аз ти казах и по каталог от Германия, тъй като трябваше да е друг моделът, цялото нещо се случи супер на страна, накрая го е... Сериозна работа, нали? Накрая се получи, ти дори това не го знаеш, накрая има трето момиче по принцип, където с трето момиче завърших цялата работа, където е Венера Миловска, по принцип, когато имам цялото нещо на проект, Венера Миловска излиза от... Е, това е огледалото при агоистрията. Получи се цялото нещо с рисунката, където ти обединих цялата интермедия, в смисъл през рисунката, през огледалото, където огледалото е отражение на цялото нещо, където живеем. Сега, който сега аз винаги се шумам, който не, изкуство не е за всеки, сега някакво се вължим, който е разбрал там нататък. Трепери ли ти ръката, като нанасяш войчките или не? Ми по принцип тогава не ми трепери само. Иначе по принцип ми трепери деца, вика. Доколкото разбрах, три от тези творби са от Лоди, други три от Берлин. Да, три от пълните, даже то, затова след това останата, само черната картина остана, тъй като аз се пошугах тук, защото бях от месец нещо или два и нали сега. Не, но е като предния път и като правих изложа, този път стана цялото импулсивно по принцип, тъй като Джей Джей имаше рожден ден на трети и реших това да... Това си е моят начин, тъй като нямаше как да ходя до Холандия за рожден ден. Стана първо, че стана набързо цялото нещо за трети с рисунката, но аз съм много доволен като цялото нещо, тъй като накрая имам това, където искам, като крайно резултат, по принцип го получих, където мисля, че деца, вика, мога известно време да си мина към живописта с тази рисунка, се каза. Та от цялата изложба остана само черната рисунка. Другите отидаха и ничи в Холандия, другите са в Германия. И точно с всъщност черната Ваня, рисунка... Ваня си говорих, точно така да. Се получи. Си говорих един ден, по принцип има... Се чуих между един ми колекционер от Германия или тук от България да чакам още някой там, един човек искаш. И това се шугувах с нея, точно беше дошла жената от дума ли? Мария Луиза. Uh-huh. Това, което ще стане сега въпрос. Uh-huh. Да, и се шегувахме като цялото нещо. То пак стана случайно, на шега, така, както казва Ицето, но шегата сега, той ще разкажеш, като аз към Ваня, тебе и Мариан да ви питам, как намирате тези провокации в изкуство? В Пловдив не се случва толкова често. Такива автори като Христо направят някакъв перформанс, такъв по-различен. Тази провокация, която ние знаем, изпитва изкуството, има нужда понякога. Как гледате на такива провокации? Това е вътрешна необходимост на твореца. Аз съм позитивно настроена, приветствам, защото след като има необходимост, ето той го разказа. Имам тая необходимост, искам да се върна към рисунката, искам да направя тоя перформанс, искам да нарисувам тяло на момиче, да боди арт да направя. А защо не? Нищо лошо не виждам в това, напротив, приветствам. Шанка Мишел ли, как се казва, мисля, че тя обаче Мишел, има тя в София, София да. Да, вече тя е отдавна... така специализирана в боди-арта.
беше специализирана сега и тя се обърна. Значи това са търсения, авторски търсения. Ето той казва, 10 години не бях се обръщал към рисунката. Сега просто изведнъж ми дойде това желание и го направих. Не трябва да се възпира. Какво да го направиш, освен в Пловдив, където е живата класика? Ето вие говорихте, аз защото ходих на цялата изложба Родопи, където вие говорихте за децата, аз хода като малките деца, защото по принцип то имаш, всичкото го имаш, където няма... Ето тия класици, които са вътре там в Родопа в изкуството, то направо може да унимееш, да. Да, това имам преди, те са навързани, защото няма как да... Това е цялото търсене, както искате му кажете, но... По принцип, те са свързани нещата. Аз няма как... не искам да отклонявам темата от конкретиката, за която ще стане дума след малко, защото е малко по-в... но е също провокативно, нали? Галерията представя и съвременно изкуство. Основен организатор на изложбите за съвременно изкуство, поне тази година, е Изкуство днес, Сдружението. На Емил Мерчев. Да. Значи, така се случи, че тази година в две наши сгради той представи три изложби. Разбира се, той ги организира, само на едната е куратор, с по 19 участници, българи и чужденци. Темата на седмицата на съвременното изкуство през септември в Капана беше Украйна. Той много оптимистично, самия той каза, че много оптимистично, когато е мислил каква да бъде темата на седмицата година по-рано, е решил, че ще бъде след края на войната. Че тогава трябва да бъде след края войната. На войната. Да. След понеже войната. Той, за разлика от вас, идва по-често в нашето видео, беше обяснил надълго и на широко, че се е помислил, че тогава ще бъде края на войната. Точно и тази негова изложба ще се съвпадне с края на войната, да, което, за съжаление, не се, не се случи. И там имаше много интересен перформанс на в момента ми бяга името. Ама, струва ми се. Съжалявам. Скафандър е ли? Не, тази е Дария. Дария Пугачова. Това е другия перформанс, да, на главната. Пак по темата Украйна. Но... Там ли бяха портокалите или на другия му перформанс? Не, портокалите бяха арт позитив през март. Как се усмихна? Не, ако са на портокалите. Но искам да кажа, че беше... Изключително съжалявам, че в момента не мога да сетя името, защото много имена имам в главата. Много силно. С инвалидната количка. С инвалидната количка, да. Пациент целия увързан, отровен, да, от черна система пропаганда. Нали? Това беше много силно. Да. Да. И самата фотографска изложба беше много интересна. Пък другия перформанс, той го е видял или поне е чел за него, беше на Виждаме Украйна, проект международен на Тълнути Филмс. Тоест, аз искам да кажа, че в тази сфера нахлуват вече много визуални артисти, те така наричат себе си, които изобщо не е задължително с художници. Те даже не са художници. Да. Някои са танцори, други са дори писатели, правят документални филми. Вече доста се размива, как да кажа, профила на съвременния художник, автор на съвременно изкуство. Можем да кажем, че и Юлиан Табаков спада, да, към точно тези визуални артисти, да, защото той, освен че е много добър художник, аз съм виждала негови рисунки и творби, той направи тази изложба Генезис, която е изумителна, макар че нямаше нито едно нарисувано класическо платно. Но по принцип той е сценограф, той затова и така ги решава пространствено. Той е сценограф и, да, и филми прави, режисьор и така нататък. Да. Да, Мариан, ти като спомена документални филми, в лицето на Ваня Трингова имаме един сценарист, който така, не знам за нея ли е провокация или за хората, които я познават, или пък за тези, които ние познават, направи няколко филми за все за творчески личности. Да, като основно. Последния беше за Васко Стоев в Коридорите на съдбата. Последния беше този за Вълчан Петров, който спомена, тази година. Да, спомена. Да. Понеже не съм го гледал и затова не спазих хронологията. Кажи откъде е този интерес да бъдеш сценарист на филма и то все на хора, които ти можеш да подбереш, и най-важното, те ти има доверие, че ти няма да ги подведеш. Да, то по-скоро аз не ги подбирам. Те нещата така се случват. Това е в нашите приятелски... Разбира се. Значи, един от първите филми, които направих за художници, това беше
филма за шестима български художници. Сега му забравих името, съжалявам. Беше доста удобно на собствения си филм. И това е богата продукция. И тогава в него участваха Моника Роменска, Станимир Видев, Джовани Поповски и още кой беше, Вихра Григорова. Този филм по някакъв начин той ме докосна до тяхното творчество и виждам, аз искам да запазя паметта за тези хора. Част от тях вече ги няма. Сега ще минат години, нас няма да ни има. Какво ще завещаем на идните поколения? Каква памет за тези хора, творци, които наистина са на високо ниво? То няма значение. Твореца, всъщност, всеки творец е ценен. Нали, просто има някои, които отиват малко по-нагоре в така... Орела, който се създават на... около това, което те правят, е по-силен от всички останали. Така, да. Не искам да омалуважавам нито един творец, защото всеки сам за себе си е ценен и след години, както знаем, има много примери в световното изкуство, след десетки, стотици години ги откриват и казват... И както Мариана спомена за този Мариана само спомена. Така че не трябва да се подценява никой. Така започнах после за Мичо Димитров съм правила филм, защото сме близки приятели току-що. Тогава се беше върнал от Холандия след 25 годишна творческа дейност като концертмайстор в Холандия отново. Ето виждаш всичко около Холандия. Холандска разкъпва от тебе много силно, да. Земя на художници. Да. Следващия филм трябва да е Шервенти Фенери да включва Наско Христо Бозуков. Да, и така направи за Васил Стоев. Много се наистина, честно съжалявам, че сега в момента не мога, защото не съм се фокусирала върху филмите ми, а върху работата ми в галерията и сега някои неща съм ги позабравила. Който иска, може да ги види. В моя канал в YouTube ги има. Имаш YouTube канал, всички. Как се казва? Ваня Трингова. Ваня Трингова на латиница, предполагам. Да. Добре, Ваня... Да, кажи. Само се сетих още нещо, което е важно и не трябва да го пропускам. За Димитър Инджов направих един филм, който стана час и 45 минути. Само, че този филм го бях снимала 6 години. Беше много дълъг творчески процес. Починаха хората, които участваха в него, като Чавдар Пашев. Почти всички починаха. Светлин Русев. Има много известни хора. Го направихме премиерата миналата година на 24 май. Точно го направихме по повод Деня на славянската писменност и култура. Той е качен също в YouTube канала, но тъй като там сме копродуценти с Жоро Крумов, той е качен от, мисля, че Travel TV. Жоро Крумов е бившия сценарист на Куку. Не за гинеколог. Георги Крумов е сценарист на предаването Куку. Да. Телевизията, мисля, че Travel TV или нещо такова туристическо беше в неговия канал. Интересно е, че Жоро Крумов често идва на вашите изложби. Кой Жоро Крумов? За гинеколога, за кой споменах? Кой? Малко по-удиално. Да. Този нещо бяга ми някъде по трасето, но няма нищо. Добре, иска друго да те питам, преди да споменеш за Митко, за филма, който аз лично ще прегледам, ще се абонирам дори за твоя канал. Ти познаваш и много хора от политическата сфера, защото такава ти е била и работа някога. Да. Красен Краев направи една изложба. Има ли от пловдивските художници някой, който може да опита да провокативно да каже, абе, вие ме познавате в такава обстановка, обаче аз мога и да рисувам. Защо няма, примерно, пловдивски политик местен, който да почне той да рисува? Сега, в интерес на истината, ще кажа нещо, което сигурно няма се хареса на много хора, но рядко идват хора от политическия свят на изложби. Идва господин Панов, кмет по култура, археология и туризъм, задължително почти винаги. Сега на последната изложба, т.е. на декемврийската изложба, дойде новият избран кмет Костадин Димитров, присъстваше на тази изложба. Той дори приветства Дружеството на пловдивските художници. Зарадвахме се на това и се надявам, че той ще даде тласък на това политици, политически личности да посещават културните мероприятия в града. Господин Тотев, бившият кмет, купи лично да от неговата изложба. Да, това също е вярно. Също е вярно. Сега няма да пропусна да кажа и, че господин Здравко Димитров също идваше на изложби, дори присъстваше на премиерата на филма за Васил Стоев, която я направихме в галерия 2019 във връзка с юбилейната изложба на Васил Стоев. Той също
е идвал, но сега не знам някой от тях да рисува и да има афинитет към... Не знаеш към това нещо. Не съм... Защото и за Красен Кралев не знаеш. И изведнъж се оказа, че той има 4-5 изложби. Ами ето, вие за мен не знаехте, нали? Обаче сега изведнъж... Защото и Мариана знае, която познава по-близко. Изведнъж... Тя ще ми обяви излога. Така че нека някой, не мога да се да нека някой политик да ни изненада. Ето, да. Тайна, отваряме, да си отваряме широко вратата. А Мохамета е много хубав, обаче ще забравим основния акцент, за който покани Христо. Тази благотворителна изложба Христо. Кажи, много ти моля се много накратко, какво представляваше, кой купи картината, към кого е насочена сумата, която обявихте и как протече всичко. Ми, целият около... търг, той беше търга. В Хилгаса, аз ти казах цялото нещо съм малко по-набързо, но и като за първи път не бях правил такова нещо. Горе-долу бях решил да е тайм в Пликово да се сложат оферти, който там мина да разгледа и новите ми работи. И нали, по телефоната, накрая като цяло, нали, от Германия, един от немските ми колекционери си взе картината. Та парите отидаха, всичка цялата сума си отиде при децата в дома, където нали, там може да си избереш фактически за какво да отидат средствата или за какво се използват средствата и нещата за децата. Се разбрах с хората от дома, за да може да се случи нещо от цялото нещо. Нали, сега да не ги, сега малко. Не, аз го гледам от моята гледна точка, нали, като художник. Сега, винаги мога да ги издеш тези пари, нали, така децата, но това реших да порисувате и ми предложих да вземат едно голямо платно и на 14 февраля така реших там от дома или на 14 или на 15 февраля, сега не съм сигурен за точна дата. За Деня на любовта се обедини с децата, ще направя една картина голяма заедно. Общата картина с децата около 14 февруари. По повод аз взимам думата, защото знам, че няма време и да набързо да го кажа. Около Деня на любовта, като любовта в вселенския аспект на думата. Любовта между хората, любовта към природата, въобще любовта като цяло в библейския смисъл на думата, не само между момчето и момичето, който както иска да рисува по тази тема, на едно голямо дълго платно. Христо ще рисува с децата заедно. Между другото, онази вечер ми се обади и Васил Стоев. Васко, здравей, ако ни гледаш, защото каза, че ще ни гледа непременно. Беше болен и дойде в понеделник заедно с Коле. Васко Стоев, тъй като той също, може би от филма знаете, че той също е живял в дом за деца без родителски грижи. Той прояви голямо желание и интерес и каза, че ще дойде до година. Страхотно, живот и здраве, февруари месец да рисуваме заедно с децата. Още не сме съвсем избистрили концепцията. Ще направим нещо хубаво, гарантирано. А другите парички от сумата, само да довърша, те да си купят, нали, госпожите там, директорката на дома, да купи коледни подаръци някакви, каквито преценят. Мисълта ми, каква ще е съдбата на това платно, защото това е важно. Къде ще бъде експонирано? Защото ако стане в дома... Още не сме го много измислили. Между другото, директорката ни въведе в тяхното ателие. Имат ателие, в което децата наистина рисуват. Даже бяха подготвили сега за празниците с кафени и зърна. Бяха направили едни такива фигури, пана. Много беше интересно. Двамата ни заведаха, видяхме. Така че децата са пети, имат интерес, имат желание да го правят. Още си тали казвам, не сме избистрили съвсем идеята, защото февруари месец все пак има време до тогава. Ще ви информираме. Тобро ще ми е време. Ще дойде. Добре, Мариан, да, кажи. Аз за този заек исках да попитам. Зайче ли това? Не, преди малко си го взех от коледния базар със шегова. Просто си... Със шегова, че съм си взел водоколко и си едва, защото... А, някакво. Шегувах с водоколко. Мисля, че е свързано с... Не, не е свързано. Не, нищо не е. Сега си го взех и имам слабост към лилавото. Мариана, преди всеки от вас да каже и нещо коледо като пожелание, да кажеш да прочетох за някакъв нов календар, който галерията, градска дошта галерия пуска на пазара или ще може да се купи, да, какво сграни представлява и къде може да бъде намерен? Ами може да бъде намерен в постоянната експозиция на Съборна в 2019 в сградата на главната и в галерия Капана. Какво представлява? Представлява. Капана е изключително красив. Красив, да. Представлява 13, да кажем най-общо, френски гравюри. Галерията има колекция от 100 гравюри, правени в ателиета на Лувъра, някои от тях. Други са и италиански, и немски има. От 18 до началото на 20 век са, нали, тези гравюри. Много са красиви, черно-бял е календара за ужас на някои купувачи. Нали, защо не е шаренко? Не, не е шаренко. Защото са гравюри. Черно-бели гравюри са, да.
много са красиви. Гравьорите са работили по картини на известни френски, италиански, немски, холандски автори. Може, няма да му казвам цената, защото не е прилично, много е достъпен. Прекрасен коледен подарък, а пък като мине 24-та година, може просто да си стои като красива картина на стената, даже и да се може рамкира. Може да се рамкира, да. Тоест, изкуството е безценно сега. Наше, ако трябва да говорим за изкуство, всеки, нали, автор цени труда си. Сега, Ваня, да кажеш някакви коледни пожелания към нашите зрители, от теб ще почнем. Има ли възможност на някаква малка табелка вътре в галерията или извън галерията да има някаква кратка информация за Уилям Гладстон? Аз вчера прочетох страхотни интересни неща, които не знаех, признавам си. Всеки казва ми галерията на Гладстон. Ама кой е този Гладстон? Да. Защо точно там? Една табелка с малко това информация. Чудесна. Четири пъти министерството на Англия. Страхотна точно, руда. Е, сега да. В момента да стръхвам като разговарям. Вчера си направих труда да прочета страхотни неща за Гладстон. Поне някаква табелка информационна, защо тази галерия свързана е с Гладстон. Много... И как е свързан с България, защо, да. И защо точно Гладстон, нали? Сега няма да си казвам познанията, които съм ги направил, но е хубаво да има една табелка. Направим, обещаваме двете с Мариана. И до вечера да кажем, че спортист на Пловдив 6 по тази вечер. Награждава се спортист на Пловдив. Нямам информация кой ще бъде, който се интересува да заповяда. Не, не. Това са подозрения, не вярвам да е конкретна информацията. Така. Ето, Зенко ще направи гарачката за спортист на Пловдив. Предполагам, че ще бъде хубаво тържество. Те винаги добре организират. Новия заместник кмет по спорт, младежки и социални дейности Николай Бухалов толкова много се вълнува. Гарантираме му, че тържеството ще мине по мед и масло, ще бъде много хубаво. Организирахме вече залата, подредихме, очакваме ви до вечера, скъпи спортисти, забавлявайте се при нас. Едно коледно пожелание към всички наши зрители. Първо ти. Ами, какво да пожелая на всички? Здраве, обич, късмет, благоприятна година във всеки един аспект, творческо вдъхновение за творците и любов. Христо, ти? Аз след любов не знам какво да кажа, освен щастие и любов. Мълчание. Нали, мълчание. Или дълга любов. Нали, това е за дългата, е какво важно. Добре, Мариана, ти нещо. Аз ще бъда като плагиат, ще използвам заглавието на Янко Неновата изложба. Поне по Коледа да изпитам сладостта от безгрижието. Мисля, че всички заслужаваме малко сладко безгрижие. Добре, благодаря ви много и гостувайте по-често, особено дамите, защото има много неща, които да разказвате и когато формата е по... Да, и не остана време за предстояща програма за 24-та, затова пак ще дойдем. Пак ще дойдем. Задължително. Благодарим за поканата. Много здраве и любов в цялото семейство на всички хора, които уважавате и обичате, така че винаги сте добре дошли в нашата телевизия, Христо, включително и ти. Благодаря. Това беше от нас, уважаеми зрители. С вас се видим отново след празниците.